Здравейте, приятели! Сонет номер 39 от Уилям Шекспир ще изпълня сега. Да те възпея, искал бих, но как, когато си добрата част от мене? И пишейки за теб, излиза пак, че в моя чест стихът ми съчинене. Зато и поисках да се разделим, та славеният коя да е ясно. И дарът ми на теб един дължим, до тебе да достига всеки частно. Раздяла с любимия. Ти как душите ни би пекла на жарава. Човек, ако не можеше с мечти, безкрайните ти дни да съкръщава. И тъй завъзхвали в стихотворна реч, да бъде близък, с който е далеч. Сонет номер 39 приличат някъде на предишните два сонета. Говори се за възхвала отново на младият красив мъж. Само че тук имаме раздялата. И тя е много ясна, но също така е погледната от перспективата на това, че позволява на поета всъщност да възхвалява младият мъж. Тъй като в началото имаме споменато, че добрата част от поета е точно младият мъж. Тоест, те са едно цяло. И това по-скоро не трябва да се смята като сарказъм, когато си добрата част от мене и пишейки за теб, излиза пак, че в моя чест стихът ми съчинение. Не, по-скоро става въпрос за това, че те са едно цяло и младият мъж е по-добрата част от поета. И следователно стихът може да се сметне за стих на себелюбец, като това не е така. Той е посветен на младият мъж. И ето за това поетът е решил, че те трябва да се разделят, за да е ясно кой е този, който трябва да се възхвалява. И дарът на поета, талантът му, писанията, да бъдат ясно адресирани към младия мъж. Обаче имаме и този гениален Катрен накрая, който говори пък, че раздялата с любимия, тя сякаш иска да изпържи двамата любими. Но не може, слава Богу, че има мечти, които да съкръщават тези безкрайни дни на раздяла и да запълват тази празнота всъщност. И това се споменава и в дистиха. С възхвали в стихотворна реч да бъде близък, с който е далеч. Тоест, тук можем да предположим, че ако реално прилагаме написаното, че може би се говори реално за раздяла между поета и неговия любим, но всъщност талантът му и дарбата му позволяват да мечтае и да бъде все пак близък до него. Това е за сонет номер 39. Отново имаме безусловна възхвала към младият мъж, както в предишните два сонета. И ще видим дали тази тематика е продължена в сонет номер 40 утре. Благодаря ви!